Здравейте, приятели! Включваме се набързо от гаража. В това видео ще видите как слагаме спортно гърне на мотора. Ето го и него. Сега се включваме набързо само да го покажем какво е гърнето. След това вече няма да е в един и същ ден, но за вас ще бъде в едно видео. Ще видите накрая как го слагаме и какъв звук ще изкара с гърнето. Да го покажем набързо. Марката е Делкевич. Така в YouTube намерих доста видеоматериал с тези гърнета на този тип, на този вид мотори и звука е доста приятен. Ето гърнето. Доста е късо, но пък хубавото е, че има заглушител, който може да се маха. Ето тук. И смятам, че ще стои доста красиво на мотора, в сравнение с оригиналното голямо гърне. Следващото включване вече ще бъде от монтажа на гърнето или направо вече от видео с звук, сравнение преди и след. Чао за сега! Второ включване за това видео. В гаража пак. Малко гечкано тук, но няма как, трябва да се верем колета, колата и мотора. Вече, как гърнето го показахме, самото гърне нямаше скоба. Първо пристигнах скобата и след това трябваше да измисля някакъв начин от тук до тук. Някъде до тук се пада гърнето, като го сложа, да измисля някакъв вариант ето тази тръба, link pipe или генерация, както се казва на български език, да я намеря. То в България, разбира се, никъде нямаше, вариантът беше да отида да ми изработят някъде. Но така исках, някак се не ми се занимаваше да обикалям наляво надясно и рискувах, поръчах. Ето това нещо, то е чисто ново, тази тръба за свързване, link pipe, така наречената, не е за този модел. Преди да пусна камерата проверих и може и да дойде малко къса, но ще видим, ще се надяваме долу да паснат нещата. Не съм пробвал нищо за сега, общо взето ще е новост, аз ще разбера заедно с вас. Просто ще пусна камерата, след като видя вече резултата. Като единственото нещо, което направих, понеже не успях да намеря никъде такова нещо, просто измерих тук диаметъра на изходната тръба от мотора и диаметъра на гърнето. Те се различаваха с 2 мм, от тази страна е 53, т.е. от тази, а от тази страна е 51 самото гърне. И реално сега ще видим изобщо дали ще паснат самите отвори и как ще стои като дължина самото гърне, изобщо дали ще стане с това нещо или ще трябва вече да ходя при някой майстор да ми измисля, да ми преправя някакви варианти. Ще се надяваме да стане. Има място тук за пружинки, те са също в комплекта с това нещо, но самото гърне не виждам никъде, като махнем тази скоба, тя е здраво сложена там в момента, но като я махнем не виждам никъде място за пружинки. Така че залагаме се, почваме да работим. Почти 11 часа вечерта, но какво да се прави, мерака е голяма, сега намерих време да го правя и ще се включа след малко, надявам се с добри новини. Включваме се отново след около 20 на минути. Тази част тук влезе. Наместих гърнето без да стягам още нещо. И получи се, но то сега няма скоба, но малко ми се струва, че не е здраво. И ще видим сега тази скоба тук. Излезе по-тясна. И ще видим как ще го направим. Тази скоба пасва иначе. Долу-горето е тук, така ще бъде. Гърнето. Ето малко късичко. Не е от стои кой знае колко
хубаво на този голям мотор, но пък звука смятам, че ще е доста приличен. Понеже съм гледал клипчета с тези гарнита, само че те ги поставят ги тук, има едни така по-дълги тръби, където тук отдолу някъде се пада гарнито, тогава хем стои много красиво. Хем се чува може би още по-добре. Така ще го покажа и сега, да видите как се вижда. Но тези линк пайпове струват много пари в сайта на производителя на гарнито, затова това не беше опция за мен. И така, за сега нещата вървят добре. Ще видим след малко как ще се получи и дали ще успея да затегна и да видя все пак дали ще стане здраво, нали? Дали да ми падне гарнито някъде като кара. И така, се включа след малко пак. Така, приключихме с монтажа. Ето го как стои гарнитото. Късичко. Пък симпатично изглежда. Както го погледнем отстрани. Да, стои доста прилично. Тук, само да не мога да светна с телефона. Така, няма да видим, ще се види ли? Да, реално ето тук на това място. Това не знам, някаква такава метална вата или какъв материал е, някакъв по-старен материал е. Старото гарни да слизаше, т.е. оригинално слизаше една идея по-надолу, самия линк пайп, но тук просто колкото повече натисках, толкова повече се събираше ватата и оплътняваше, което според мен, нали, означава, че няма да изтърва от тук, но е една идея по-нагоре затегнато, но пък долу-горе се пада някъде до тук. Някъде до тук се пада самата тръба, така че според мен е застопорено здраво. А тук става наистина много здраво тази връзка, става доста така стегнало като хората, влезе се както трябва навътре. Тук също се доста добре така успях да го затегна и да го наместя. Дано да съм отцелил ъгъла на гарнито, гледах го такова долу-горе. Стои добре, но разбира се, трябва вече утре, като го изкарам мотора, да видя. Има един единствен проблем. Много искам да... Не, всъщност два са. Един е по техническата част, другия е по битовата част. Много искам да го чуя мотора. Обаче е почти 12 часа вечерта. Тук близо до гаража има жилищни сгради. И не съм много сигурен дали искам да го запаля сега. Така че може би този момент ще го оставя за утре сутринта, което за вас ще бъде след 5 секунди. Аз ще се опитам така да издържа до утре сутринта с голямо нетърпение, но тъкмо утре, когато е светло, искам да проверя пак връзки това, дали всичко е затегнато. И вече по-добре рано сутринта, отколкото 12 часа през нощта. Той може и да се окаже, тъй като е реално се с заглушителчето. Нали, по тая логика аз не трябва да го карам изобщо вечерта, но едно си е там 9-10 часа, друго е вече към 12 часа, по-към 1. Пак казвам, не знам вътре заглушителя, но не знам колко ще е шумно това гарнитото за заглушител. Затова така оставяме за утре сутрин, за вас ще бъде, ако спра да говоря сега, ще бъде след 10-15 секунди. Техническият проблем, само да видя, че угасна нещо в дисплея. Техническият проблем е ето тук. Централната степенка е много хубаво нещо, обаче като я пусна, така се опира тук. Не знам, тя реално малко по-нагоре спира, реално тя не е бута. Не знам дали това пречи. Ще видя дали ще има някакви вибрации, не смятам, но за напред може да се измисли нещо. Не знам изобщо какво може да се измисли, но
Реално. Тук чоколадцата. Ето го виждаме отидане. Тежи, може би, 2-3 пъти повече, колкото от това си го дигам. Не се вика с един пъс мога да го държа. Това тежи с една ръка, трудно го вдигам, но ето е това нещо. Държеше, къде придържаше стойката. И трябва да измисля някакъв начин. Видите, много красиво стояш. Тъй вижте, така доста красиво стои с малкото верне, гумата се открива. Тъй е джампата. Това е. Нямам търпение вече да стане така. Да стане утре сутринта и да запаля моторчето. Вие ще видите този момент сега. Пуснах се надолу по квартала и хубавото е, че оттам от тук почти до свободна, докато изляза, не притесняват много хората. На свободен ход, доста прилично, не е много шумно. Спрях да видя дали тук всичко е така затегнато, изглежда добре, да. Айде малко ще му поведем, това ще студена, ама... Майко. Май. Така. Направо стана друг мотор. Преди малко така се както съм го запалил, откакто съм тръгнал. Се хиля като някакъв нормален. Мале. Просто се опитвам. Сега вече като снимам, да видя, сега вече като снимам, се опитвам да не изглеждам много просташки, да издавам някакви звуци. Мале. Само на 4000 оборота. Не знам. Май няма да успея. Така да остана спокоен и да направя едно професионално така клипче, както го правят професионалистите, нали там. Мали. И това е само до 4000 оборота. Аз с стоковата генерация на 4000 оборота не чувах абсолютно нищо. И готиното е, че не е много шумно. Наистина са... значи гарнето не е китайско, английска марка. Както казах в началото на видеото. Мале. И... си имат, нали, това с заглушител вътре, който може да се махне. Не смятам, достатъчно не е шумно сякаш така. И на 60% газ го дава около 100 децибела, което това е някъде 60% според мен. Не, даже това беше 40-50. Та идеята ми е, че не е много шумно. Лечи с чест плотно гърне, обаче не... Може би ако махна вече заглушителя, ще стане наистина много шумно. Тара почти нищо не се чува. Обаче много яко се усеща наистина. Видим един дауншифт.
И между другото, сега ми прави впечатление, че извън града, т.е. когато сега съм на не знам на коя, май вече съм на 6-та, да, почти нищо не се чува в момента, като цяло ще се ми чуват повече вятъра, отколкото мотора. Надявам се на микрофона да се чува добре. Пак разбира се, нови опити, нови тактики прилагам, но просто престанах, не спрях вече да го казвам във всяко видео, защото е досадно. Има вече няколко, които не ми се получиха, нали, просто не ги качвам. Но това смятам, че ще се е получило. Дано от микрофона да се чува нещо, защото пак нова позиция пробвам. Валя. Много е яко. Да, V-образният 4-цилиндров двигател си е класика. Има кеф как на ниските обороти не се усеща толкова много, но може би това е магията на... Аз пък се магия, значи се използвам тая дума, добре, това е... да, реално това е когато си купите марково спортно гърне, нали, което е сертифицирано, произведено с измерени децибели, а не просто тези китайските, където са вътре с някакви измислени там заглушители и вати. Айде да видим, там ли е гърнето. То ще се чуе, ако падне, обаче много яко се чува наистина. Това си е буквално типичен Honda VFR 800 кубиков, специално на това поколение. Звука си е на всичките такъв, с такива гърнета. Просто много ми хареса как това, което гледах в YouTube, буквално се препокрива, абсолютно се препокрива като очакване. Може би ако махна заглушителя ще се чува доста по-добре, но чак толкова няма да... Тук няма да се бутаме да изпреварваме, след малко ще обърнем. Ще го пробваме и на ниските обороти. Ето го. Буквално не се чува, не знам на камерата, на микрофона дали се чува, аз не го чувам. Много съм щастлив. И съм благодарен, че всичко се получи, нали, за сега. Може да стане нещо, нали, пак не се знае. Все пак аз съм си го монтирал, не съм някакъв специалист, нямам някакви много големи технически познания. Но пак имам мерак. Иначе там, където ви показвах реално където ми е връзката с тръбата на мотора и тръбата на отзвука, той е линк пайпа с тръбата на мотора. Като сложих ръката, когато работеше, съвсем лекичко се усещаше едно подухване. Така че малко там, нали, се изтърва. Но ще видя как по някакъв начин, ако то между другото не ми пречи като звук, нали, смисъл не е шумно. Но не знам дали... Ще видим. Като цяло първите ми стотина, там 10 км ще са експериментативни, да видя от неравности, от дупки, изобщо как се държи генерацията. Много е яко. Сега ще спра тук само да проверя гърнето дали е там. И после тръгваме. Тук няма да давам газ на свободен ход.
Да, всичко изглежда добре. Да. Няма да даваме тук газ на свободен ход, защото тук има хора, заведение, мисля, че има и място за нощувки, за камиони. Много не обичам така да притеснявам хората, затова и вчера, то не знам дали ще е в две видеа, но затова и да, вчера като монтирах гарнето, не го запалих, защото беше 12:30 вечерта. Мале. Обаче якото е, че тук има отбивка. И най-накрая вече можем да направим. Той в това видео го работвам по най-бързия начин и го пускам, ако се е получило много са кефа наистина. Тук да има боснат камионите, докато айде да минат малко. Върчат някакви работи, но може би нормално, докато гарнето се потакова малко, докато се поизпече. Все едно карам състезателен мотор. Яко е. Айде още един път, последно. Така, трябва да тръгвам, защото съм на работа след малко. Забравих да затворя визора. Определено най-добрата инвестиция, която съм правил за мотора до сега. Не, че са били много, не смених по само маслото. Ама да. Определено най-добрата инвестиция, която съм правил за мотора, и наистина ми харесва, че за момента вятъра ми надува повече главата, отколкото гарнето. Малко да ускоря, че... Настигат макулите. Нямам търпение да го покажа на колегите мотористи на вершата. Надявам се така микрофона от каската да е учил, така да успява да възпроизведе. Разбира се, че няма да има нищо общо. Айде, минавай, брачет. Айде. И разбира се, че няма да има нищо общо с това, което аз чувам, но би трябвало да се чува много по-добре, отколкото с стоковото гарне. Като цяло имам готово видео за ревю на мотора, но просто след това нещо ще направя ново. Защото той стана друг мотор.
направо си стана друг мотор. Не знам, просто може би ще изглеждам като супер идиот в видеото, сега като се видя какви реакции съм имал. Наистина е много яко. Определено заслужава да си купите спортно гарне. Така хубаво, нали, за мотора, не от най-шумните и най-дивашките. Въпреки че това е едно от най-шумните, между другото, като тип, ако му махна заглушителя, не знам, трябва някой път да го пробвам, да е извън града. Тъпото е, че за да го пробвам, трябва да смъкна задното гарне, трябва да се смъкне. Трябва да го разделя от линк пайпа. Така ще може да направим малко така последно, пред да влезем в града. Няма той. Асфалта е много гладък и мотора не ще изобщо да това гладкото. Много яко. Айде още едно последно. Не знам на коя скоро съм. На 3 май. Много яко. Оп, тук преди малко правиха нещо. Ще ме пуснат лекулите, пуснаха на са живи и здраве. Аз сега тук, ако давам газ под тунелчето, много ли ще нахална към хората, които работят тук. Те няма никой. Според мен са изкефиха момчета. Това беше. Приятели, забавлението, влизаме в града. Както, не знам, успях ли да се доизкажа там, като обръщах. Камиона мен ли чака? Браво. Браво на човек. Ама няма да минавам пред тези върчета. Не знам дали успях да завърша мисълта там. Много обичам така шумни мотори, коли. Не ми е проблем да минават покрай мен, нали, дори аз редовно, понеже живея малко по-нависоко там, и тук ги изпъват много през нощта пистарките. И направо деца вика, ми става яко, нали, на мене, обаче само на мене, да останалата част от хората повечето. Особено тези, които са с малки деца. Въпреки че аз като малък много се кепех, ама не, имам предвид бебета. Не е много приятно. И затова и вчера не го запалих в гаража. Не че щеше да стане за нещо, нали? Аз сега като виждам колко сравнително тихо работи, когато почти не се чува. И просто не харесвам така да безпокоя хората. Когато имам възможност да не го правя, гледам да не го правя. Даже вечерта, ако ми се кара нещо на тъмно, нали, там 9-10 часа като става тъмно вече, но-две кръгчета най-много, и толкова. Не обичам много да караме на тъмно. Хубавото сега със спортното гарне е, че със сигурност ме чуват още преди да ме видят. Това е много важно нещо, защото виждат по-бързо по този начин. Това от опит го казвам аз, като съм с колата, като чуя някой много често. Нали, първо чувам мотора, след това го виждам. А с стоковата генерация, повярвайте ме, никой не ме е чувал със сигурност. Да, освен че
получавате оргазъм нощите, когато сложите спортно гърне на мотора, особено когато имате V4 двигател. Това е и другия плюс, че хората ви чуват. Това е много важно нещо, защото мотори се виждат трудно. Се чува лесно, когато е с такова спортно гърне. Тук е толкова тясно, че аз с колелото не знам дали мога да мина. Аз по принцип не гледам, не филтрирам много. Ами това е. Това е. Благодаря ви, ако сте изгледали видеото или видеята. Не знам дали на две ще ги разделя на две, ако се стана, ако е много дълго. Пожелавам ви лек ден, зависи вечер или вечер според времето, в което гледате. Аз отивам на работа с много голяма усмивка. Толкова щастлив не съм ходил на работа от много време. И това е. Чао и до нови срещи!